веднага я усетих. Веднага я усетих, човек. О, формата на бъдечки и по този начин примамва храната. Здравейте, твичери! Намираме се в Пловдив. Днес нашия екскурзовод ще бъде Кристиян. Здравейте! Той ще ни запознае с рибите в музея. Тук има уникални неща, които няма къде да се видят да бъдат в България, нали така? Абсолютно. Освен Twitch Fishing Shop. Само част от тях. Да видим тук в морското, това е риба скорпион. Доколкото знам, тя е отровна риба. Абсолютно, но не само тя. Петото най-отровно животно, което се намира тук. Ще октопод. Това е този октопод, дете е най-отровния в света. Да, може ли да убие... Над 20 човека с... Колко? Над 20. Над 20 човека може да убие. Добре, а тук виждам още нещо отровно. Да, за първи път я виждам. Може да пострада човека, ако се опитаме на тези с кръвната перка с надена с... Иди си, а погледни, че жизненият цикъл му е доста кратичък. Два месеца. Два месеца. Значи, ако искате да видите най-отровния октопод в света, идвайте още сега. Жалко, че телефона не може да придаде истинските цветове. Тук има такива подобни каменни риби. Долу са. Имаш ли? Супер. Софийския трябва да се учи от вас. Вие бая работа имате. Усети? Еми не бе, са. Гледам и глиганите и всичко е доста добро. Значи, доста в добро само, състояние. Само каквото се среща в България. Тук само това. Екзотики. Да. Тук са екзотични. Тук и пеликани имаме доста гръбливи птици. Аз не съм вярвал, че имаме толкова видове гръбливи птици. Ето тук и войводите на гости в Пловдив. Как е? Ока, е така ще ти взема за магазина. Това ще е по-добре. Да, колко метра е? 8 метра и 50 см най-голямата змия. Стига! Ай, как изглеждат яйцата на костенурките, също е интересно. Това пати са български видове. Да. Тук е уникално. Лопката го е страх от змия, ако нещо ти продаде, да знаеш как да го лекуваш. Значи това е с отговорната част. Да, тук в коя зала сме? Тук сме в зала Риби, препарираната част. Препарираната, след малко отиваме в живата, има невероятни създания, които няма друга да къде да ги видите, разбирате ли? Пръснати са, може да видите отделно тук в някой аквариум там, но на едно място такива риби няма къде да се видят. Аз съм силно впечатлен. Останете до края, за да ги видим. Това са препарирани риби само в България. Да, това са барбунчета, писийки, сафриди. Това е обложена челюст на риба трион. Не е веслоноса, това е съвсем различна вид риба. Представете си, нали, само горната част, колко е голям. А самата риба с какви размери ще е била. Да. А това отдолу? Това са крилете, препарирани криле на риба тун, опашна перка на риба тун и челюсти от акула. Това е последният експонат в зала риби, риба луна. Тя е това доста рядка. Това съм го виждал на живо. Виждал как? Съм пасаж от риби луни. Да. Помислихме ги за акули, защото те е така им излизат перката. Не съм... В океана на Сейшелите, но бяха е такива. Ти малата риба, това ще предскажа. Драконовото попче? То е перо. Прави си едни дупки в пясъка, храни се с блотворм, с такива хирномуени. Да. Изглежда като праисторическа риба. Тая даже все едно няма очи, оттам излезна един друг попак. Добре, да почнем от тук, да не кажа, че нашите оскари са по-красиви. Мога да ти ги дам по някое време, като ми... По принцип и тези оскари са дарени към музея. Да. По принцип много от хората вече, които не могат да си гледат част от домашните рубинци, в акварни седаки и дарят на музея. Ето това ми е много интересно, искам да ви разкажа за тази риба. Аз имах такава риба, но ми умря. Това е африкански портоптерус. Той е много така интересна риба, тъй като е двойно дишища, движа дори атмосферен кислород. Когато се засуши, нали, по време на сухия сезон в Африка, тя успява да се придвижи с тези видоизменени перки по формата на крайници от един водоем в друг. В един период се заравя в почвата и прави едно като пъшко, реално голямо, нали? Преди да започне следващия сезон на валежите, така се и капсулира по този начин, да. Този механизъм е изградил да се съхрани. Тук вече е мега интересно. Това си ред белите. Точно така. Само ще отида да видя дали се е размързил храната, да им пусне едно парче. Добре, защото те знам, че са пошливи риби. Това са тези пирани, които гледате по филмите. Даже е тук има една се охапала една друга, е там има липсва и парче месо. Сега ще видим как се хранят. Много искам да взема такива за магазина. Знам, че са плашливи и се гледат на тъмно. Те са пасажни риби и се гледат пасажи по много риби.
и едната като се престраши да откъсне месо, тръгват и другите и става мазан. Пак виждам някакви интересни цихлиди. Това са тъндонайски цихлиди. Много приличат на морските риби. Някои даже са се отделили от такива езера и са били морски, някога океански. Точно така, те са вторично преминали живот на сладка вода. Е, тия бабуни, които се получават, да. Да видим, това е белик, че, са, че е мъжка. Че е мъжка, да. Ти флауър хора имаш ли? Няма. Тя е много интересна, защото цицината ѝ е огромна. Да, това е американския лепидосирен. И той е двойно дишаща. И то е огромен. Да, това си е праисторическо животно. Праисторическо животно, три са в света. Австралийския вид, той единствен, нали, от африканския и американския, се различава, че той с, те са с двуделен дроб, а австралийския с един. Иначе пак е така спокоен, храни се с рибка. А това са червенопашатите, които да. Ще видим по-натам. Това е бебе. Това е малко червенопашато случай, в другия отворен по-голям вид. Па? Това е електрическа змелка. Е, това вече е интересно. Храни се с живи рибки. Пуска действително електрически ток, тъй като... Тук може ли да и пуснем една да го видим или няма къде? И стажанти в музея и малко като са леко сакати и просто като ние следят и такова им пускала ток. И какво усещането? Еми бая охкаха, бая се чуваше и бая шумни бяха. Къде ги хвана ток? Е да, леко да се усеща. Еми не. То нали имаш там по джунглите, че чак цели крокодили тръпат. Те и тия стават огромни, така ли? Да, еми аз съм виждал клипови, къде поречни чудовища също съм ги гледал и имаше бая голем. An eel this size can deliver a shock of 650 volts. 5 foot 10 and a half, that's pretty much exactly the same as me. Та, интересна глединка. Ще атакува ли веднага? Ми не, по принцип в началото, докато усети движение, тъй като има електролокация, нали, реално погледнато усеща нейната нервна система чрез видоизменените органи, които се намират в тялото ѝ, почва да се движи към нея и да пуска леки смущения във водата, нали, малки токове. Импулси, по този начин дразни нейната нервна система и разбира къде се намира в пространството. Вита, както виждате, с много малки очи, демек, че напълно сляп. Да, разчита само на това приспособление. Добре. Веднага я усети. Веднага я усети човек. Не и трябваше изобщо усетия на секундата. Са пускали ли ток в момента? Възможно е да парализира, за да може да не е по-лесно да погълни плячката. Да. Както колега да спомена, тъй като идват доста студенти по стажански програми тук при нас и ако си не хранен с животното, успява да удари ток. Реално понякога, като се поддържа самия аквариум, ако животното е подразно, пуска само лек залп, в който предупреждава, нали, че е застрашено. Иначе не е някаква агресивна риба, която се стрелва веднага към теб, за да те нарани. По принцип е следвано, че, нали, това е животното с най-голям волтаж, около 700 волта, може да убие кайман. Има и такива клипове от National Geographic, които показват. Моля? Според мен е опасен повече този хоповец, тъй като... Може да ти откъсне пръст? Да, с тези сериозни челюсти може да ти откъсне пръст. Сега ще му пусна едно ключи да видите. Такава риба купихме, обаче нашата вода нещо не й понесе и за съжаление умря. Откачи, усети, че ще го храниш. Да, това ще ти откъсне. Направо... А това може да ти откъсне пръст? Абсолютно. Това се научи без челичка. Така се чува, се научи. Рафалщи. Не бе, то... Ами, гледал съм клипа как пускат костенурки, гущери, без значение какво ти дава. Го скапва на две. Да, за отрицателно време. Да, то човката му е като на папагал отпред. Реално са резачки. Хвана най-големия и го разпърчи, то сега ще удари някой друг. Тук имаме кочета. Пак семейство, което не можеш да се грижи за тази рибка, ни е дари на музея. Да, много е красиво. Това е интересен аквариум. Това са рибки хванати от Марица. Всичките? Абсолютно всичките. Това си е диво шаранче. Всичко диво тук. Каракуда. За да може да имаме тематичен аквариум с риби от нашите водоеми. Факт. А това е кефалче ли? Кефалче.
Нямаш ли една спартия? Еми, айде да хвани. Това е риба с качач от Мадагаскар. Е, това е много интересна риба. Това съм го виждал само по нещина от географика. Голям хищник ли е това? Голям хищник. Храни са пак така с хирмоиди. Както виждате, така очишките са на повърхността. Това пък откъде успяхте да го намерите? Еми, точните хора. Браво е. Е, тук ще доведа малкия да гледа риби. Уникално. Следващата седмица пак сме при вас. Радвам се, че ви допада. То няма друго такова място в България. А това е платинена штука. Платинена штука. Тя е много рядка. Да, рядка. И тая е много скъпа. Скъпа, да. Цена да казвам. Кажи. 1100 лева на излезна. 1100 лева да. В този размер. В този размер. Тя е около 40 см, 35. Хубавото е, че не само с жива храна се храни животното, успя вече и така с нарязана рибка. Нали, да и с мини диетите. Да, не е само жива, защото да. Е труд. Пих една малка 150 лева и знаеш какво случи с нея? Не. Червено паша ти я изяд. Смухна я като спагет. Еми, те са големи. Този вече е колко? Около 30 см. Това вече е голям. Ето, това става огромно вече. При мен се случи нещо подобно, само че изяда един малък пангас. Да. В същия начин. Оставиш ли го малко гладен? И почва да си набелязва жертви. Ти тук добре си ги съчетал. Реално няма какво да, изяде за сега. Да, живот и здраве, примерно... Оскара ще си замине. Може и това да се случи, след година-две. Нека стане по-голям и ще го преместим. Имате брутална... Сребърна руана. Каква е тази? Сребърна руана. Сребърна. Ми тя е най-често разпространената в България. Да. Надявам се скоро да излезне в вносовете африканската лана, че и тя така интересен вид. И не има много скъпи и много редки цветове. Е, тези. Това е много красива, ние имаме в нашия аквариум също, но не е толкова голяма колкото тази. Ако не можете да се грижите за някои от вашите рибки, мога да ги донесете тук. Да. Е, това е най-интересният аквариум лично за мене. Е, такова сомче имам. Да, все доплатисто на фасциатум, само че при мога да се получи някакво изкривяване на главата. Те това са, е масово. Да, с по-продълговата, нали, да. Муцуна. Оригиналните с по-продълговата, но не знам в магазина, от който го купих, имаше и такива, не знам защо се получава. Това е почти максимален размер за тия риби или да. Не? Не, максимален размер. Това са един от най-старите риби в музея на 10 години си тук. Те пак отиват към рода праисторически. Праисторически. По-интересни видове имаме в морски аквариум, тъй като имаме доста отровни. Нали, сега ще ви закараме на там. Добре, айде да отиваме към отровните. Това е аквариум с живи корали, пасажни рибки. Нали, по-интересни видове тук за децата са рибата Немо. И Дори. И Дори. Да, класик. Рибите камък. Риби камък, да. Тия, които те питах за тях. Защото остава да ги намериш. Да, аз го виждам. Камъка, буквално не можеш да го намериш и да го различиш. Остават още двама. Още две? Да. Е, стига бе, човек, е това даже не можах да го разпозная, че е риба. Това мислех аз, че е камък, верно? Да, бе, ама то си е като камък. Е, това не съм скрична камък със смърт. Ти намери третата ли? Да. Значи, неразличима в обществената среда. Направо не можеш да я различиш, човек. Със смърт? Лично, да. Лично на мен, от този форум е любимец. Рибата жаба, тя от местото на водочаровите, е както виждате, е тази руспа горе видоизмена под формата на въдички и по този начин примамва храната. Е, това е уникална риба, човек. Бютер. Така ли се каза? Ми, колегата така подаде ми така готвено. Реално тя с тази примамка примамва рибата, да, и като червейче. Да, насочва се към нея и я хваща с голямата уста, тъй като както виж източена на кръв. Как яде? Реално се стрелква и тази е бе обрасна нагоре, реално погледнато гледа плачката и стрелва се и хваща. Е, това са уникални риби. Това е фугото, което трябва да учиш 5 години, за да знаеш как да го сготвиш, иначе ще... Ами то, те са няколко вида рибки, но са, така се казва, точно название е фуго, но са от семейството на балоните. Да, както и това сладководния. Абсолютно, да. Е, това виж колко е кубистично. Мисля, че е това най-отровното, ако не се лъжа. А това риба лъв ли е? Това е пак джудже, където видяхте горе, само че са различни видове лъвски риби. Да, както е тази. Да. Контени с бодилчите, които са, може да ни защитират с отрова. Но при камените риби забравих да запомена, че ето на гръбната перка се намира този шип. Реално погледнато те нали са нефтивижни, ако си ходиш в водата и настъпиш, директно пробива
подметката и те инжектира, затова трябва да сме внимателни, ако ходим на екскурзия, където се срещат. А тези могат да те убият? Да, със сигурност могат да убият. Рибата камък? Да. Убива? Със сигурност на 100%. Добре. Се ще ви търпавам с най-джематичната рибка. Общо взето до сега преброихме 10 вида, които могат да ви убият тук, така че внимавайте какво ми говори колегите. Значи това е аквариума, наскоро изграден. Това вече със сигурност го имате само вие. Чернопера, рифова акула. Тя откъде е дошла? Ами пак и внос от Индонезия. От Индийския океан? Най-вероятно да. Дойде в един голям съндък. Тя реално не става много голяма. Колко? Метър, метър и 20, нали? Колега, влизай! Колега, влизай! Страшен кеф. И на първото момента как се разглежда. Да, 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 да. И същата е с такъв размер и там. Е, но акулата е уникална. Това да акулчето на живо направо мазвам. Може да се види едно питънце какъв атакувано от групера. От групера? Да. Стига, бе! Да, ето. Е, ето. Я пък се завърти. Е, тук е точно. Като е горе-долу на края на тая бримка, е тук се вижда. Горе-долу имаше едно такова петно. Видя ли го петното, къде е по-кафяво на бялата част? Това е атакувано от групера. От груперчето я е пробвало ли? О, то не е един път. Гърбат групер. Няма как да се видят истинските цветове. Не, трябва да си професионална техника за тия аквариуми. Трябва да си професионална техника или да дойдете да го видите на живо. Просто цветовете са уникални, нищо общо с това, което ви показваме тук. А, и тук има, е тук, само може да му видите зъбите на това нещо. Той да те е хапал? Да, докато съм чистил аквариума, болили си, боли си. Ма не ти откъсна парче месо. Еми, от малко откъсна, да, ама... Яд мати ни не стана белег. Е, това е страшно рибенце. Че не ни стана белег, бръкни пак. А, тия ги има и в Гърция. Става около 40 кг императора. Сериозно? Да, като беше по-малък. И беше с червена шарка. Самите да. Шарки му бяха и после се изменяха по разни поръки. Но става до около 40 кг и бяхме чели, че до към 70 години и ще живее. Е, ми пожелавам ви да ви живее до толкова. Си? А, ей, виж го това, бе. Виж го това, бе. Като котишко око. Е, това е много интересно. А това какво е? Е, това е пак някаква морена. Това е пак морена. А, ти, е, за е тия кажеш. Да, за тия. Тия пясъчни ли са, какви са? Червеният цвят изчезва на дълбочината и стават невидими. Тригърфиш мисля, че беше. Тригърфиш, е така аз съм фащал, ама черна. Още не е много голяма. То... Такъв тригър... Късметлията си е късметлия. Интересна ти е работа. Еми, да, изкарах късмета и сега лека по лека се обучавам. Се обучаваш, да, ми супер интересно, пожелавам ти успех. Благодаря. И аз ще най-накрая се запознах с вас и се видях, че то само на клипчето от сумата години да ме гледам, викам, викам... Не става, викаш кога ще дойдат, няма, защо ми... А тук съм и далеч от София, живея далеч от София и викам, чакай някой ден. Няма, защо ми има риби, ще дойдеме, рано или късно има ли риби, ще дойдеме. Брадатата Агама Лили Саша реши дали войводите ще са капо или не. Лили, внимавай. Лили, много внимавай. Добре, давайте да видим са. Лили е много известен гущер, гледали сме по новините, във всички емисии беше по-навреме. Да, някакви колко резултата познаваше? 12 матча, включително полуфинала и финала на Светолото. Сериозно? Виж се какъв тип стър. Това е най-ценната брадата Агама. Голям тип стър. Гледай, ей, как се мазните, абе, капоши сте и това ще я не паре. Ще дам целувка по муцурата, нали? Променяме правилата на играта. Който спечели, става осиновител. На акулата Лари в музея. Ей, колко е издръжката месечната? Ще си говорим. Отивай за бидон направо. Аз отивам, че синята зона. Синята зона. Стой, стой, че ще трябва да гледаме. Айде, Лари, къде ще видя другия акула? Невероятното дерби между Войвода, Фешик и Туич Фешик. Да видим кой ще е победител. Да, да, не слагай равен. Не слагай равен. Добре. Кой ще осинови акулата? И Туич. Хоп! Ей, кой осинови акулата? Значи, само да ви кажа, че литъра на морската вода е лев, че там имахам няколко тона. Тежък палит. Купувайте мърч в несвяст, защото ти не можа ли нещо по-ефтино измислиш, червено пашацам или викаш тя най-скъпата? Няма как. Няма как. Браво, Лили! Да, ще осинова, Лили! Сега ще целу нас обещах. Ей, царци! Ей, дай да гледаш, не. Боб каза, целуни змията.
Не. Не изкарвай смия, бе. Ела тук, бе. Няма, изкарвай. Извявайте, бе. Си камерата, си тук, бе. Да, бе, не дей да. Някаква по-отровна, обаче. Ви кажа аз по-отровна. Имаш му един смия. Давай да ли смия? Давай, изводи една, аз да смиям с тебе. Абе, не дей да бъдеш, аз не искам да се смия. Абе, аз ще смиям безпокойно, бе. Я, зами това да се го снимаш, Михаил. Само за момент. Само за момент. Глед, че аместо. О, фай. Глед, там е са по-голями сбили. Ама, какво има там, бе, Бобка? Ходи да виж. Бобката тръгна насам да бяга, то тук са. Тук са още по-големи змии. Да. Чакай, бе, Бобка, гледай тая колко е кротка. Та, аз ще ви кажа, аз няма да си излезам. Стой, там има още по-големи, бе, Бобка. Стегна ми шапката за тази, бе. Изпотих се. Вие се подигравате с мен. Да. Това е само голямо душвач. Няма готова, но да удуши само. Да. Около врата. Е, сега път не искаш. Не иска, не иска. Затваряй, затваряй. Нещо, те ви... Значи, като имаш много къде камери, тия със съвърната. Ами, ще припорти се горки. Бате, изпотих се, аз ти казвам, че имаш майтап. А, е, тая горе ще видим. Проверяваш и дали ще ковне ли? Еми, да. Ама те са и сите. Те са спокойни. Абе, все пак, може да сте захапе, има го като вариант. Ами, са ме хапали, и там ония албиноса ме е хапал, ама когато беше гладен. Има захап, ама не, кой знае кой. А, захапал, бе. Е, те захапал. Захапал, бе. Леле, Бобка. Рибото, да не си стъпал. Да. Усещането е невероятно. На бомбката му е лошо вече. Дръжи да разпадне с нами. Виж как ме тръгва към врата. Не, тръгва към врата. Затяга Бобка. Затяга. Бобката иска, не, Бобката иска. Бобката е червен, тук е напред. Ей, тая игуана е огромна. Я чакай ти, май ще изкара ти късмет тук. Ехе, сега ще изкара албиноса 6 метрови. Страшен късмет. А, бе, не, зъпот, кайман, чакай. Ще ми го подариш ли този? Разбира се, си го вземеш, дай. Викаш да си го извада от каймана. Значи това по принцип повече би го бигнал, отколкото змията, честно. Трябва си на него нафен на колегата и за това. Затова ли е за очевидно? Игуаната се казва Брайан. Брайан? Да. А иначе имаме инициатива за осиновители в музея. Супер! Всеки един посетител може да дари на любимото си животно от живата експозиция някакви лакомства. Това е готино. Какви лакомства? Ми зависим от съклото, обича ли? Да. Да. Ей, ето го. А те си ги сменят периодично. Ами да, известно. Ми горе-долу един път в месеца ги сменят. Бобка, искаш ли зъб от була? Ето там също има проблем. Не, от каймана. Зъб от какво? От каймана. Шегувам се, бе. Те си динозаври, но тук са динозаври. Джурасик. Уърл, динозаври си спрят. Там, лесни са ви. Динозавър Рекс. Той ли е нов? В момента, нали? А то още никой не го е виждал, така ли? Я го освети. Доста реалистичен са го направили. Кожа на змия. Та е гигантска, бе. Айде към пеперуи. Сетих се. Ще видим. Има още един кошак. Усиновяваме пловдивската акула. Взехме 4 кила пресен сафрит, малко хек и отиваме при нея да я нахраним. Ай! Ей, Боби, я виж какво има в плик. Какво искам да видя много? Виж, дигай. Това видях. А? Много риби. Много риби, а? Живи ли са все още? Мърдат. Някой е ли? Айде да ходим да храним акулата. Някой мърдат. Никой не мърдат, умрели са. Айде да ходим да храним акулата. А пък тук какво има?
Ей, е, идва към тебе, акулата. Ето ти, ето ти от тук, от тази страна. Една само за ни. Една. Чакай. Пускам. Пуснай. Да, да, пускам, пускам. Ето я, идва, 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 идва. А, оплаши се. Защо? Е, а, ето го. Я ви го виж. Ще се върне. Скоро лакомника. Да. Да, ето. Не са гладни, тати. Я ли са? Нищо, те ще ги нахранят после. Не трябва да и задоволиш от ромото. Не, не, не. Не, не, тя не е гладна просто. Върли ако навътре. По, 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 о, отгоре, отгоре. Още едно се качи. Още едно, давай. Те са ги хранили, тати. Къде е рибата? Ето я. Няма, няма, тати. Тя е ява. Най-много... А, ето я. Морената ще изяде. Хайде, Беларе, ти си. Надявам се видеото да ви е харесало. Елате задължително в природонаучния в Пловдив. Въобще в цяла България няма къде да видите такова рибно богатство и на такива, бих казал, редки видове, дори и за света. Няма къде да се видят на друго място в България, било то и в по-големите градове. Никакъв шанс. Заповядайте тук в Пловдив в природонаучния, за да видите екзотичните риби. Ай! Благодарствена грамота на Борис Петров за направено дарение. Здравейте, твичери! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!